Някой бълък ти подхвърли страхотна работа и ти веднага се разтапяш. О, благодаря, не беше нищо особено. Грешка! Току-що му каза: ти си прав да ме съдиш и аз съм съгласен с ниската ти оценка за мен. Спри да бъдеш мека китка. Когато някой констатира твоето превъзходство, ти не благодариш, ти потвърждаваш. Докторе, бяхте брилянтен днес. Естествено. Запомни, комплиментът не е любезност. Той е закъсняло осъзнаване на фактите от страна на по-нисшите организми. Ти не приемаш комплименти. Ти ги позволяваш. Не си там, за да те харесват. Ти си там, за да си ти. Те са пейзажът. Някои кандидат-хищници ме питаха откъде могат да се здобият с тази чаша. Това не е чаша. Това е граалът на превъзходството. Искаш да си хищник? Нареди се на опашката. Линкът е в описанието.